влизаме в гаража. И поемаме, пикаме и поемаме за автобуса. Може да идем до едно магазинче. Взем нещо. Нещо за хапване. На нормални цени. Горе-горе. Някой круасан или кифо. Да не е 3 лева какво. Да. Ча тук малко ми изтръпна. Като подскочи. Нищо. Вся нищо. Айде в гаража. Айде, чао.